Приключенията на хитър Петър. Работата е друга. Насредин Ходжа имал обичай да подрямва след обед. Един летен ден той лежал на сянка под една слива. При него дошъл хитър Петър. Какво има? Попитал Ходжата без да се помръдне. Преди малко в ливадите една крава изтърбуши с рогата си друга крава. Изтърбушената крава умря. Започнал да разказва разтревожено Петър. Успокой се. Чакай да разбера. Казваш, в ливадите една крава изтърбушила с рогата си друга крава. Отговорил Насредин. И изтърбушената крава умря, Ходжа. Сега какво ще стане? Запитал Петър. От изтърбушената крава ще стане хубаво ядене. А другото добиче няма вина. Отговорил спокойно Ходжата. Тогава аз напразно съм се страхувал. Въздъхнал Петър. Защо? Защото моята крава изтърбуши твоята. Скочил като опарен Насредин. Чакай тогава. Работата е съвсем друга. Край.